и в Португалия, и тук в Авейро, нали? Са много популярни. По къщите слагат едни плочки и става яко кич, според мен. Някои хора го харесват. И това е. Сега ходех с колелото да търся жило, че ми се скъса жилото е тук на спирачката и сега имам само контра и тук се скъса, защото се натиска по време на плаването, огъва се и се скъса. И купех жило, но да покажем тия плочки. Е така много къщи има с е такива плочки. И вижте, това са си направо като български плочки, 10, не, 15 на 15. В кухнята на апартамента на баба, на мама има такива плочки, само че са отцветени. И може би ги слагат, защото много вали. Аз това си мисля. И тук има счупени някакви парчета, после възстановени. И вали. И плочките изолират се, носи в баня. Но много такива къщи има.